И искам хубав черен старт. Тичане яко. Колкото по-бързо тичаш, толкова по-добър е старт. Айде, давай. Тичай. Пускай яко, майте. Тичай, яко, яко. Тичай, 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 тичай. Тичаш, тичаш. А, така. Не се разчупервай. Лактите до тялото. По-красиво. А, така. Айде, хубав десен завой. Ляв върху десен крак. Хубаво. Не дърпаш командата. Дърпай, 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 дърпай. И плавно отпускаш. Добре. Айде сега ляв завой. Десен върху ляв крак. Хубаво си сипи в сбруята. Хубаво. Думе клип. HD. Супер. Добре. Горе ръцете, излез от сбруята и бъди готов за едно хубаво кацане. Гледай земята. И това, което си говорихме за обирането. Крилото пуснато в момента. Горе ръцете и когато си на 1 метър почваш плавно. Почвай, почвай. Дръж, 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 дръж. Натискай, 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 натискай. Чудесно. Тичи, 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 да не падне по камери. А, така.